Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 1123 са новите случаи на коронавирусна инфекция в страната при направени 2787 PCR теста, показва данните на единия информационен портал към полунощ. Положителните проби са малко над 40% от изследваните. Настанените в болница вече са 6350, от тях 408 са в тежко състояние. Излекувани са 772 пациенти, 60 са починали. Отново най-много нови случаи има в София, 356, следват Бургас с 133 и Кюстендил с 79 нови случая. Това показват данните на един информационен портал за изминалото денонощие. В Бургас започва обособяването на така наречените чисти болници, които да поемат лечението на хора, които нямат коронавирус. Две от предложенията са за лечебните заведения в Поморие и Средец, където биха могли да се обслужват белодробни заболявания и хронични проблеми. Така ще се помогне и на белодробната болница в Бургас, в която в момента повече от половината легла са за COVID-19. Щабът предлага чисти от коронавирус да станат и кардиологичната болница и болницата по офталмология. Предложението е изпратено преди дни до здравния министър. РЗИ разследва случая със смъртта на млад мъж с първоначално отрицателен тест, който почина след като беше прият в болница след часове чакане. От днес учениците от 5 до 12 клас трябва да се завърнат в класните стаи според заповедта на министъра на образованието. На много места според заболеваемостта на ученици и учители дистанционното обучение е удължено до края на ноември. На други децата ще се редуват през 10 дни присъствено и онлайн. В Благоевград се връщат в клас, във Варна и Бургас са поискали удължаване на онлайн обучението до края на месеца. За София решение ще бъде взето тази седмица. Областният медицински съвет на Монтана разработи график за комбинирана система за обучение на учениците от всички училища в областта до края на 2020 година. Предвижда се редуване на периоди с присъствено обучение и такова в електронна среда за различните образователни етапи. Германия и Испания са сред първите държави, които планират да започнат вакцинации срещу COVID-19. Германският здравен министър Йенс Шпан обяви, че страната му може да започне програмата за вакцинации на населението още през декември. Това може да стане, ако разработката на Pfizer получи окончателно одобрение. Малко по-рано канцлерът Ангела Меркел изрази притеснение относно справедливото разпределение на ваксините. Според нея, по-бедните държави може да бъдат ощетени при доставките. Испанският премиер Педро Санчес също коментира темата. По думите му, Мадрид ще започне доброволните вакцинации срещу вируса през януари. Целта е в рамките на половин година по-голямата част от испанското население да бъде имунизирано срещу COVID-19. Отнес се започва поетапно облегчаване на мерките в Каталуния, след като според местните власти строгите мерки, които действаха в изминалите седмици, са дали много добри резултати. А във Великобритания очаква се премиерът Борис Джонсън да обяви ново затягане, този път на територията на цялото Обединено кралство. Във Франция днес започва знаков съдебен процес. Пред Темида ще се изправи бившият президент Никола Саркози. Той е обвинен в корупция и ако бъде признат, го грозят глоба от 1 милион евро и затвор до 10 години. Според френската прокуратура, Саркози е използвал незаконно придобити пари от Либия, с които да финансира предизборната си кампания през 2007 година. Той и негови приближени са обвинени още, че в период от 5 години са получавали огромни суми пари от бившия либийски диктатор Муамар Кадафи, а в замяна са оказвали подкрепа на режима му. Никола Саркози отрича обвиненията. И за финал някои ограничения по пътищата у нас. До 13 часа днес на магистрала Тракия при 25-я километр в посока Бургас монтират ограничителни системи. Движението е само в активната лента. И отново на Тракия, заради монтиране на мантинели при 31-я километр в посока Бургас до 16 часа днес е ограничена изпреварващата лента.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNTNews.bg, както и в мобилното ни приложение. Какво ще бъде времето? Думата има Влади Ковачев сега. Добро утро! Добро утро! Още преди обяд облачността в страната ще се увеличава, но за това пък ще бъде малко по-топло от вчера. Сега предстоят и подробностите.